Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от тук. Викай го. Викай го, айде. Дядо те снимам и тебе как нямам право да снимам. Това е предаването в мрежата, вашето предаване. Аз съм Светослава Рудов. Здравейте. Ще настъпи ли нов световен ред след корона кризата? Използваха ли световните лидери тази криза, за да спечелят надмощие над съперника? Ще говорим по тази тема с професор Нако Стефанов, експерт по Азия и глобалната политика. Този разговор ще бъде още по-интересен, защото вчера изненадващо се появи анализ на новия световен ред, не от друг, а на шефа на руското разузнаване. Очаквам и вас на телефона 988-0565 с код за София 02. Започваме след секунди. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от тук. Викай го. Викай го, айде. Дядо те снимам и тебе как нямам право да снимам. Професор Стефанов, здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Радвам се, че дойдохте тук. Ние сме на безопасно разстояние. Благодаря за поканата. И ще можем да говорим спокойно, защото мен вече ми мръзна да преодолявам цели пространства по телефона, за да си говоря с някого, който има много какво да каже. Предлагам ви да започнем от самото изявление на шефа на руското разузнаване, което доста така разбудни от вчера насам мрежата. Ето на един сайт скандално свободна медия, но има го и на други сайтове. Смъртоносна реч на шефа на руското разузнаване. Цитирам, проектираме новия световен ред без Запада. Ето го и самия директор Сергей Наришкин. Може да се види на тази снимка. За янките и западните им васали от Европейския съюз е предвиден последния вагон във влака на бъдещето. Това стана ясно от речта на шефа на руското разузнаване Сергей Наришкин. Много анализатори определиха тази реч като най-откровения отговор на Русия към Запада от поне десетилетия насам. В нея Наришкин, който е дясна ръка на Путин, директно казва, цитирам, глобализмът умря. Градим нов световен ред. А ако Западът, воден от САЩ, не прояви зрялост и смелост и откаже да се движи в новата указана посока, останалите големи центрове на силата, Русия, Китай, Индия и Бразилия, ще проектират глобално бъдеще без него. А каква е указаната посока? Отговорът е в речта на ръководителя на Ришкин. Ето цялото му изказване. То е много дълго, ние няма да го четем цялото, но есенцията е дадена още от самото начало. Международната ситуация, казва Сергей Наришкин, днес е изключително сложна. Тя е качествено различна от онази след студената война, както и от последвалия я период на кратък триумф на американския еднополюсен модел. Конфронтацията между страните по време на студената война беше голяма, но предвидима, регулирана от ясни правила и споразумения между двата тогавашни полюса САЩ и СССР. С разпада на СССР последваха едни 20 години на глобална еднополюсна американска хегемония. Благодарение на нея, щатите наложиха глобализация и неолиберализация на света. Днес обаче този глобално-либерален модел е тотално изчерпан. Светът е в небивала икономическа, финансова, политическа, философска и дори екзистенциална криза. Колебанията и разочарованията на хората по планетата от сега действащия глобалистски западен модел бързо растат. Старият баланс на силите се руши. Нормите и договорите се унищожават или пренаписват едновременно във всички области на междудържавните взаимоотношения. Причината за това е нежеланието на така наречения и воден от САЩ Запад да признае факта, че еднополюсният модел е мъртъв, а на негово място се е формирал нов многополюсен свят. А в желанието си да запази ръководната си роля върху планетата, евроатлантическият елит отказва да приеме действителността. В началото на 20 век германският философ Валтер Шубърт казва за британците, че те, цитирам, за разлика от другите нации гледат на света единствено и само като на фабрика и не жадуват нищо така силно, както производството и печалбата на чужд гръб. След разпадането на Съветския съюз ние видяхме как историческите и политически имперски наследници на британците, американците, изграждаха и разширяваха световната си фабрика. Те превърнаха САЩ в една имперска свръхкорпорация, която сега изтисква печалби в световен мащаб
дори без да работи. Много страни, като Югославия, Афганистан или Ирак, усетиха на гърба си ефекта на този порочен американски бизнес модел. И той носеше печалба на САЩ и западните му партньори в продължение на десетилетия, свръх печалба на гърба на целия останал свят. Но в началото на новия 21 век нещо се обърка за атлантиците. Моделът им за спекулативно източване на ресурсите и труда на държавите, хората от останалите части от планетата се изчерпа и този западен модел започна да работи на загуба дори за самите си автори. Така, нататък той говори за геополитическа субектност и суверенитет на държавите и така нататък. Всеки може да намери изявлението на Наришкин в интернет. Професор Стефанов, ние разбираме, че това изявление без съмнение е политически украсено в интерес на Русия. Но съдържа ли това изявление нещо обективно? Тъй като ние всички сме свидетели, че има действително и философска криза, и криза в науката, политология и геополитика. Нали така? Не се знае като че ли на къде върви светът. Кой ще надделее сега от големите сили в тази ситуация? Кой как използва тази криза? Да, несъмнено, ситуацията е много сложна. И тя е сложна, защото като че ли тя вече не е така, да се каже, блоково странова. Между другото, самият Запад заговори за така наречената westernlessness, т.е. света без Запада. И ако погледнете някои обективни данни, действително, като че ли натам се върви. Ще ви дам само такива данни, значи, които това са абсолютно обективни данни. Данните са за 2018 даже година. Даже не за 2019 или 2020, а за 2018 година. Дела на брутния вътрешен продукт и съвсем по паритет на покупателната способност на страните от Запада, т.е. тук се има предвид щатите, Европейския съюз, Австралия, Канада, т.е. и Нова Зеландия, т.е. страните и Япония. И Япония. Нали, тези, които така се каже, съставляват това, което се наричаме Западен блок, макар че самата Япония на изток. Останалият свят. Ако преди именно тези страни изработваха по-голяма част от брутния продукт на света, днеска те изработват не повече 45%, даже по-малко. Той е 44 нещо. А 56%, там той е 43, нали там с някакви, но да ги закръглим, 45% това е Запада, фактически този развития свят, нека така да го кажем, включително и ние като член Европейски съюз, колко сме развити, това е вече друг въпрос, а от другата страна фактически е останалият свят, той вече произвежда повече. Той е, значи, 55% и нещо, 56%. Тоест, това говори действително, че ако погледнете темповете на развитие, ние ще видим, че като че ли тук водище именно и Азия, и то коя част на Азия? Това е Източна Азия и Югоизточна Азия. Те са най-високи темпове. И Южна Азия, т.е. и Индия фактически. Те са най-високи темпове. И там се повече и повече. Ако погледнете даже сред първите 10 страни, които са по брутен вътрешен продукт, нали, пак изчислен по паритет на покупателната способност, на първо място вече Китай, на второ място са щатите, повтарям, по паритет на покупателната способност, а не по номинална стойност, на трето място е вече Индия. Значи тук влиза една Русия на шесто място, тук влиза вече на осмо място Индонезия. Тоест, ние виждаме вече действително, като че ли се върви към свят без Запада. Сега, като говорим за това нещо, естествено, не можем в никакъв случай да кажем, че е минала тая точка на кипене. А не ли по-правилно да се каже не свят без Запада, а свят на Запада с изтока? По-скоро намаляване ролята на Запада. Да, разбирате, да. Тая водеща, доминираща роля, която имаха развитите капиталистически страни, значително намаля. Още повече, че кризата сега показа голямата зависимост между всичките икономики, между китайската, американската, китайската и другите икономики, включително и българската. Но като че ли именно тази криза ни тласка към една друга посока, намаляване на тази взаимозависимост. Да. И тази тенденция на намаляване на тази взаимозависимост се започна не от кой да е друг, а именно от щатите. Реално политиката на президента Тръмп беше именно това. Тоест, щатите да върнат производството при себе си. Тъй като там се беше стигнало до, как да ви кажа, страхотни изкривявания в това отношение. До там, че реалната икономика на щатите да дава не повече от 14% от брутния вътрешен продукт, докато всичко останало да бъдат финанси, услуги и всякакви други подобни дейности, които нямат нищо общо с реалната икономика. Стигна се даже до там, че се оказва, че морските пехотинци,
палатките на морските пехотинци, една част от оборудване се купува от Китай. Стигна се даже до там, че трябваше да сменят, нали, на, там се прави едно обновяване на ядреното оръжие и да се сменят копчетата, да кажем, на, където се натиска, така да се каже, ракетите. И се оказа, че фирмата, която е произвеждала тия копчета, е фалирала преди 2 години и фактически американците купуват тези копчета пак от Китай. Видите ли? Това е парадоксално. Те самите американци говорят, нали, за тези парадокси. Тоест, идеята на Тръмп беше именно това, че става търговска война с Китай, така нататък, чрез премахване на досегашните там, помните, че имаше Транстихоокеанско и всеки други такива споразумения, той се отказва от тях, защото той казваше така, че фактически ние престанахме да произвеждаме, което беше истина. Той и е опита му, да, там се получи така наречените Ръст Белт, нали, ръждив пояс. Кой беше ръждивият пояс? Бившият, така сега, промишлен пояс на щатите. Те се превърнаха в ръждив пояс, да те прекратиха да на производство, изнесоха го навън. И това, което той се опитва да прави, това е именно да върне отново производството в щатите. Успява ли? Успява ли? В някаква степен започна процес на връщане. Той не може да нареди на компаниите да се върнат в щатите и да плащат нареди, много по-високи заплати. Той почна да въвежда мита. Да. Така че даже американски стоки, еднопроизведени в Китай, да кажем, с тези мита, ставаха неизгодни на производителите да ги произведат в Китай. Идеята беше те да ги върне тези неща в щатите да ги произвеждат. Нали? Не си ли навлече Тръмп много така злоба от страна на производителите, които сега ще трябва да харчат много повече пари за производство? Определено да речем, тук се забелязваше една друга ситуация. Да, те почнаха да излизат от Китай, но да отидат в други страни, където пак да се произвежда, да речем, при по-низки стоености. Идеята на Тръмп не беше само да върне производството. Идеята на Тръмп беше да се върне производството вече на нова технологическа основа. Тоест, тук вече да има, да, той несъмнено там има и редица други, така да се каже, планове, нали, включително обновяване на инфраструктурата и така нататък, и така нататък, но идеята му е да я върне на нова технологическа основа, на това, което наричаме четвърта индустриална революция, т.е. робототехника и така нататък, и така нататък. И погледнете това, което прави Тръмп като национален план, с участието, естествено, на държавата, на така наречено Public-Private Partnership, отново овладяване на Луната. Сега, дали са били или не, това е вече спорно там, нали? Те твърдят, че са били, други твърдят, че самите щати твърдят, че те не са били на Луната, но това, което той замисля като начин за излизане от глобалната криза, това е отново владянето на Луната, включително добив на селенит, нали, минерал с много голяма стойност и така нататък и така. Така че, тук, ако говорим вече за кое е основното противоречие на епохата, нали, тъй като ако ние разкрием основното противоречие, тогава на нас ще ни станете ясно да речем тази сложна картина на геополитическите противопоставяния, конфликти, икономически, социално-политически и даже социокултурни. Кое е това противоречие? Значи, основното противоречие е между така наречените глобалисти, или както те напоследък се наричат прогресисти. Те са именно за, ако щете, за мултикултурализма, те са за джендерната система и така нататък. Това да. От една страна. Те основно са базирани в щатите, но не само в щатите. Имате преди, че има една глобална мрежа на така наречените глобалисти или прогресисти, която има даже в Китай. В ръководство на Китай също има представители, така да се кажа, на тези сили или най-малко на близки до тях сили. От друга, в Русия също ги има. А от другата страна противоречието това са, значи от една страна Тръмп, несъмнено, национал-консерватор. Той се изявява като национал-консерватор, така наречените национал-консервативни сили на щатите. От друга страна, несъмнено, това е Китай. Но кой Китай? Китай на Си Цзинпин. Китай фактически на онази част на компартията и на ръководство на Китай, която е за така нареченият, нали, един пояс, един път и така нататък, и така нататък, т.е. на, бих казал така, левопатриотичната част на Китай, защото в Китай има и една космополитична част на елита на Китай. От трета страна, значи от другата, която се противопоставя на глобалистите, това несъмнено е Русия. Но коя е Русия? Значи това е така наречената националистическо-патриотична част на Русия, там, където, нали, руската идея, те са за руската идея, плюс вертикала на Путин.
плюс вертикал на Путин. Тъй като в самата руския елит също има неолиберални сили, много мощни при това. Имайте предвид тая работа, че там също много мощни. Тоест ние виждаме една много сложна картина на света, която като че ли вече онова, така се каже, страново блоково разделение на света, тя, тази картина го, така се каже, се простира върху него. Тоест това основно противоречие се осъществява върху една много, така, то е един, още един етаж на тази блокова картина. То не премахва досегашните, дето се казва, противоречия. То е още един етаж на тези противоречия, което ги прави изключително сложни. Сега да ви попитам, тъй като е много интересно какво става, и може би ще влезем в детайли, Тръмп, Китай, разузнаванията, какво става в Русия, което вие споменахте, но тук само да вметна един въпрос. Чух коментари, че тези, които печелят, са всъщност глобалистите в това противоречие и че неолибералните схеми и ценности, но най-вече схеми като икономика, катастрофират. Да, точно това е въпросът. Това вярно ли? Неолиберализма катастрофира, защото той катастрофира в, така да се каже, как да го кажем, страната, която го роди на практика, защото неолибералният модел, знаем, че още така наречените неоконсерватори, в лицето, да кажем, на Рейган, ако си спомняте, Рейганомиката, Тачер и така, така, там се роди. Фактически там тогавашните консерватори станаха неоконсерватори. Те тогава приеха този неолиберален модел. И фактически неоконсерваторите и меката на неоконсерватизма, неолиберализма, той е неоконсерватизъм в политически план. В икономически това е неолиберализма. Да. Меката беха Щатите и Великобритания. Но именно там той се провали, защото фактически тази мека предполагаше това нещо. Изнасяне, дето се казва, на производството в страни с по-ниска цена на работната ръка, максимизация на печалбите именно за сметката на този износ, което им се получи естествено, при което обаче те ще държат какво? Те ще държат фактически финансовите потоци, те ще държат НИРТ, т.е. научно-изследователската развойната дейност и няма да има никакъв проблем. Ако си спомняте, имаше един Френсис Фукуяма, американски политолог, той даже беше кремлинолог от японски произход, който обяви за края на историята. Ето това ще бъде историята, 21 век ще бъде американски век, това е край на историята, от тук нататък ще имаме само неолиберален модел. Обаче къде се сблъска, какво стана с този неолиберален модел? Износа на производството в страни с по-ниска цена на работната ръка, най-вече в Китай, но и не само там, и в Югоизточна Азия, и в Мексико, и в Индия, и така нататък, но най-вече в Китай, той стана основната производствена площадка, оказа се, че сбърка доста нещата. В какво ги сбърка? Първо се оказа един такъв момент, че там, където отива производството, стъпка след стъпка там започва да отива и НИРТ, т.е. научно-изследователската развойната дейност. Там, където отива производството на научно-изследователската развойната дейност, там отиват и финансите. И в един момент се оказва, че най-големият държател на американския дълг, това са китайците. Да. Оказва се също какво? Сгрешиха с Русия. Те беха отписали, Русия беха отписали. Ако си спомняте, кой? Клинтон, Обама говориха за Русия като какво беше там? Бензиностанция с ядрени ракети. Русия отписаха. Но Русия има едно такова свойство, как да ви кажа. Китайците говорят за Русия така, че това е страна на изненадата. Че тя никога не е толкова силна, може би, колкото и се иска, но никога толкова слаба, колкото се иска на нейните противници. Това тя го е доказва редица пъти. Тя е страната Феникс. Да. Тоест, сведен до нищо и изведнъж от пепелта се отново не се казва Русия. Като сме свидетели след 89-та година. Да, станахме на това свидетели, как фактически Русия се върна в голямата геополитическа игра на основата на новия клас оръжие, с което тя фактически изпревари Щатите, изпревари целия свят. Изпревари ги. С хиперзвуковото оръжие, те определено изпревари Щатите. Те вече го внедриха в бойните си части, а американците още мислят да го експериментират. Но за това тук много не се говори, да не кажа, че почти ние не никак говориме, но това е истината, това са фактологията и това го признават самите американци. Не го казвам аз, те самите си го признават това нещо. Има да кажем един водещ, така да се каже, National Interest, едно американско списание, което водещо в това отношение и Foreign Affairs, то в по-малка степен признава, но National Interest ги признава тия работи. Да, те ги изпревариха. Изпревариха ги и в този смисъл направиха, така да се каже, ограничиха военно-стратегически Щатите. Доста бяха ограничени военно-стратегически. Икономически бяха ограничени от Китай. Тоест, неолибералният модел изигра ролята на един лош капан, в който попаднаха самите тези неолиберали. Именно това нещо доведе фактически на власт Тръмп. Тръмп не е случайна фигура.
Разбирате ли? Да. Зад него също стоят мощни кръгове. Това са онези даже банкови кръгове, които са заинтересовани от инвестиране именно в щатите. Свързани с военно-промишления комплекс, свързани с американската армия, не толкова с разузнаването с ЦРУ-то, колкото с, именно с армията. Да, да. И ето тези кръгове видяха, че този модел фактически работи срещу тях и те фактически съдействаха да дойде в президент, който да се обяви срещу тази политика. И ето тук фактически се получи това основно противоречие на днешният момент. Това е основното противоречие на днешният момент. И според мене, това, което ние сега наблюдаваме, тъй като ние говорим за COVID-19 като източник на кризата. Не, кризата започна преди това. Кризата започна доста преди това и ще го дам само с такива. 11 месеца преди да се обяви тази COVID-19, нали, като пандемия, Германия вече беше в рецесия. Да. Япония беше от години наред в рецесия, разбирате ли? Тоест, рецесията беше започнала, глобалната криза беше започнала. Това, че тя с така нареченото quantity easing, т.е. количествено така да се каже, улесняване, нали, когато се печатаха огромни пари, те като че ли в 2008 година тая глобална криза така позатихна. Но тя не беше решена. Противоречите там не бяха решени. Просто така да се каже, снижиха градуса на кризата и тя отново започна да се проявява. Сега, дали е изкуствен или естествен COVID-19, аз не мога да споря, не съм специалист по тези въпроси. Но, значи, според редица анализатори, и аз придържам също към това мнение, за мене, нали знаете, имаше тия Звездни войни, един американски филм, където се казваше Empire Strikes Back, империята отвръща на удара. За мене, глобалната криза, това е удара, така да се каже, на глобалистите. Този удар на глобалистите беше именно чрез тази глобална криза. Те държат, между другото, ФРС, Федералната резервна система, тази, която печата доларите. Те, тази криза, усилена, определено усилена от COVID-19, почва, има за цел да създаде хаос. В рамките на този хаос, идеята на глобалистите е отново те да се върнат. Като връщането им, те го виждат преди всичко къде? В щатите да се върнат. Т.е. да не се позволи Тръмп отново да вземе властта. Да. И от тук нататък... Самия Тръмп каза, че... Нали, Тръмп и кръговете зад него. Това Тръмп трябва да каза тези дни, че са се опитали с тази криза, нали, да го свалят от власт едва ли не и да не спечели следващите избори. Точно така. Това е целта. Това е целта. Така че там в момента наблюдаваме един много сложен процес. Не може да се каже как се реши този процес. Аз съм последният, който ще почне да прави прогнози. Даже според мене, ние влизаме в една епоха на така наречената сингулярност. Какво е сингулярност? Когато имаме нови явления, които досега не сме имали. И при тая причина ние не можем, съдейки възоснова на досегашния опит, да прогнозираме бъдещето. Да. Защото това е абсолютно ново. Ето това, което стана сега с тези извънредни положения във връзка, да речем, с той биотерор, който... изкуствен или естествен, да речем, това си един биотерор. Така е. Значи това нещо ние до сега не сме го имали в такъв глобален мащаб, в такова, такова, така да се каже, преекспониране, параноично преекспониране в средства за масова информация, защото ние сме свидетели, включително и у нас, но бих казал така параноично преекспониране, където хората буквално им създаваха страшилки. Сега... Това е друга тема. Това е друга тема, аз не бих искал нея да я подхващам, защото за мен това е страничен фактор. Ще я разисквам тази тема за манипулацията тази история. С професор Маргарита Пешева, която е специалист по манипулациите. Да, аз не съм специалист, бих искал да се казва затова, да говоря за вируса, не съм вирусово. Но вие споменахте преди малко това, че за Тръмп стоят някакви кръгове около Федералния резерв. Излезе информация, последно я цитира професор Боян Чуков, но аз се четох преди една седмица, даже повече. Той казва така, цитира данни, че за последните 5 седмици 614 фамилии, които имат отношение към Федералния резерв, който е частна структура, естествено, и общото им богатство е 3400 милиарда, са забогатели с 282 милиарда. Точно така. Печели, ако има хора, които печелят... Те не стоят в ФРС-то, не стоят за Тръмп. Той е срещу Тръмп. Да, те печелят. И аз затова ви казвам, в момента те печелят. Имайте предвид, че при всяка глобална криза има както от една страна масово обедняване, от друга страна има масово, нека така да кажем, обогатяване. Но това възможно ли, че структури около Федералния резерв стоят зад цялата... Ще го дам само с такъв пример. Великата депресия. Тогава също се смята, че... Цялата структури... интрига да се ръководи от този кръг. Да.
Великата депресия се смята, че именно този кръг причинява Великата депресия. При което забележете, в резултат на Великата депресия, този кръг придобива фактически контролния пакет акции на 64% от банките в щатите. Ето този кръг около Федералния резерв. Добре, обаче, нали сега се оказа, първоначално, когато в Китай избухна пандемията, всички заговориха, че интригата, атаката е насочена да се срине Китай, така, и китайското производство. След това обаче Китай се справи доста бързо и успешно. Той се справи, да. И на този етап пандемията той се нахвърли върху Европа и Съединените щати основно. И тогава тръгнаха да пишат разни анализатори, че Китай започва да изкупува западната икономика ефтино. Всъщност... Не, вижте, става дума за друго нещо. Започнаха да падат фактически стойностите на различните активи. Ама ще го дам даже по времето... Китай не ги ли купи? О, не, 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 не. Китай не се позволява, имайте предвид. Той прави опити да купува тук и там активи, но на него не му се позволява. Има даже вече създадени законови актове в щатите, където, да речем, и в Европейския съюз също, където не се позволява на Китай да придобива активи. Той се опитва където може да придобива активи, но все повече и повече той се справя с една стена в това отношение. Така че тук, вижте, и за самият Китай между нас казано в момента не толкова стойността, той гледа да купува чужди активи, колкото той гледа да изскочи той на ново технологическо равнище. Имайте предвид, че Китай през последните, даже именно последните години, след Великата, след 2008 година, глобалната криза, там се прави всичко възможно за да се скочи на ново технологическо равнище, и трябва да ви кажа, че там успехите са му много големи. Аз тук имам данни, нали, американски при това трябва да ви кажа данни, това е специална брошура, написана от специален съвет. Американски съвет, от научни специалисти американски, за световната иновационна, така да се каже, ситуация. Каква е? И ми ще ви кажа, че най-големи дял в нови, така да се каже, патенти, в нови... има Китай. Има Китай. В така наречените полезни модели. Ами извинявам се, там е страшно. Полезни модели се оказа, че 90% от новите полезни модели за 2018 година, това е Китай. Малко има след това Германия и малко има Русия. По отношение на патентите, най-голям дял има Китай. След това са вече Щатите и Япония. Разбирате, на 56% от новите патенти това е Китай. Вие не можете да си представите какъв голям скок направи Китай в това отношение. От 10-те най-технологични компании в света на първо място е Huawei. На второ място е Tencent. Пак китайска компания. Да. Тоест, сега... ние понякога нямаме ясна представа за онези огромни промени в света, които настъпиха за много кратко време. И затова в нашето общество тези неща така не се осъзнават. Ние малко като шли сме едно провинциално общество. Докато имате прича, на Запад това много добре се знае, следят се тези неща. И аз затова ви казвам. Аз тези неща не ги взимам даже по китайски източници. Аз ги взимам по американски източници. Да. За да образовате нашата аудитория. Аз мога веднага даже да ви кажа къде са, какво са, що са тези източници, всеки да може да провери, а не да смята, че аз говоря някакви измишлотини по тези въпроси. Така че тези промени са много сериозни в това отношение. А те ще бъдат решаващи, защото днешната криза, глобална, тя има един друг много важен аспект. Това е криза и на така наречен индустриален технологически начин на производство. Тя не е само системна криза на неолибералния модел. Това е и криза на технологическия начин на производство, на така наречената трета индустриална революция. Тоест ние минаваме към четвърта, така наречен постиндустриален свят, където ще своето огромно значение ще имат нанотехнологии, биотехнологии, новите източници на енергия, на енергия, така наречената водородна енергетика, ще имат много голямо значение, да речеме, робототехниката, 3D принтерите, т.е. триизмерните печатни устройства, които ще бъдат именно източника на масовото производство, но те са на практика роботите, също роботи. Разбирате ли? Да. Т.е. ние ще имаме такава промяна, този процес, той не е кратък. Имате прича, този процес на смяна на технологически начин на производство, той ще вземе поне 10-15 години, ако не и повече. Но тъй като той се движи сега много динамично, изключително динамично, ще ви дам само за пример. Между 2016 и 2012 година производство на 3D принтери, а това е 2016 година, а сега сме вече 2020, пет пъти се увеличи производство на 3D принтери. Пет
пъти се преувеличи. Днеска са 3D принтери, се правят вече сгради. Подводни лодки, малки подводни лодки, Русия прави малки подводни лодки, ги штампова като консервни кутии, на базата на 3D принтери. 3D принтери има даже на тази космическата станция, тая съвместната, която е, която е сложен там 3D принтер, който штампова каквото имат нужда, той значи може да го штампова там и да го прави. Включително и резервни части за самия себе си, като 3D принтер. Така че ние понякога не си представяме тази гигантска динамика по отношение, ето това, което наричам изкуствен разум, интернет на нещата, автоматизацията и така нататък и така нататък. Фактически, днешната криза до голяма степен е и криза на този индустриален технологически начин на производство. Въпросът е, че новата вече технологическа, така се каже, система на възпроизводство, новият технологически начин на възпроизводство, той, честно казано, в много малка степен има нужда от пряко участие в работна ръка. И това, което той има нужда, той преди всичко от какво? Има нужда от високо квалифицирани хора. С творческа, така се каже. Тоест, иновациите стават ключов фактор за това кой как ще победи в тази глобална криза. Как ще се излезе от тази криза? Основен фактор има именно иновациите. Онзи, който първи успее да овладее това, което наричаме четвърта индустриална революция, така го нарече, нали, форума, икономическия форум в Давос преди една-две години. Този, който успее да овладее, той ще бъде победителя в тази криза. Добре, обаче. А всъщност Тръмп използва корона кризата, както аз я наричам, корона кризата, за да удари Китай под претекст, че там е крита информация по време на кризата, под претекст, че едва ли не там е изработено нарочно, макар че разузнаването на Съединените щати излезе официално с становище, че не е изкуствено създаден в Китай този вирус. Сега излезоха с друго становище вече. Сега? Той се позовава, например, на данни на американското разузнаване. Жанмин Жибао излезе с 10 въпроса към щатите по повод на това нещо, където пък в тия 10 въпроса Жанмин Жибао обвинява именно щатите, че там е източника, Форт Детрик и така нататък. Тоест, води се буквално една информационна война. Кой е прав, кой е крив, рано или късно ще стане ясно. Смятате ли, че ще стане ясно? Мисля, че стане ясно, защото все пак, разбирате ли, много неща така или иначе изплуват. Много неща изплуват. Но ще въведе ли Тръмп нови тарифи спрямо Китай сега, заради под претекст, заради коронавирус? Той определено сега се опитват и даже два щата, Мичиган и Мисури, значи въведоха, дето се казва законник, въз основата на които те ще могат да съдят китайски компании и да отнемат китайски активи, предвид това, че значи Китай според тях не е допринесъл достатъчно за неразпространението на коронавирус. Идеята на Тръмп това да се възприема така да се каже, на глобално равнище, така че всяка една страна може да съди, ако щете и от Европейски съюз, от други страни да съди Китай. Така че тук се води една гигантска борба, трябва да го кажем. Ще успеят част ли? Никой не може да каже. И аз съм последният, който да речем ще тръгне да прави прогнози, кой ще успее, колко няма да успее. Но е ясно едно, води се борба. Затова ви казвам, че тя е много сложна. Защото от една страна тези силите, които са срещу глобалистите, те не са единни. Те са срещу глобалистският модел, но те нямат някаква обща платформа, която да ги обединява. Разбирате ли, тъй като пример да кажем, Тръмп не е за един многополярен свят. Тръмп е все пак да се запази, да речеме, доминиращата роля на щатите. Да. Той ще го обяви. Ясно, Make America Great Again. Да, това му беше неговата идея. Да. Тоест, това, че той е против глобалистският проект, не го прави и Си Цзинпин е против глобалистския проект, не ги прави съюзници. Нещо повече. Аз ще го кажа даже така, ще бъда абсолютно откровен. Идва тук един китайски професор, специалист по геополитика, разговаряме ние с него и той, значи, говориме така и той казва, и аз го питам. Сега, виждаме, че значи Русия и Китай са за един многополярен свят. Какво бихте казали по-подробно, какво е отношението на Китай за този многополярен свят? Той казва, абе вие тук го наричате многополярен, ама ние не го наричаме многополярен свят. Разбирате ли, т.е. ние го наричаме многополярен, а те изглежда го наричат или свят, така да се каже, най-малкото двуполярен, нали, G2, както предлагаше на времето, Обама предлагаше на Китай, нали, един G2 свят, или, нека така да кажем, или, може би, еднополярен го виждат, да, нали, но вече друг ще бъде, доминантата. Така че, нали, кам, даже и тук, виждате, не може да се каже, че има
напълно съвпадение, макар че определено днеска са, да кажем, партньори. Геополитически, стратегически партньори са Китай и Русия. Но и тук, да речем, има различаващи се, така да се каже, тенденции, които така ги отличават. Днеска, да, те са заинтересовани да са заедно, но как ще бъде утре, ние не знаем. Той света е много сложен. Добре, къде е мястото на Европа в цялата тази работа? Като че ли изостава цялостно, идейно? Вижте, Европа се оказа от тези големите геополитически и играчи. И ние в това число. Големите геополитически играчи и Европа се оказа най-слабата сила. Най-слабата. Фактически, първо, тя е не самостоятелна. Тя не просто е подчинена на щатите. Разбирате, тя е подчинена на глобалистските сили на щатите. Тоест на тези, които могат да загубят играта в щатите. Разбирате ли? Фактически, днеска най-така глобалистката територия, т.е. тази територия, където най-много доминират глобалистките сили, именно Европейския съюз. Европа, може да се каже. В този смисъл, но ако те загубят играта в щатите, какво става тогава с Европа? Разбирате, ето ние говорим за какво ще стане с Европейския съюз. Аз мисля, че какво ще стане с Европейския съюз до голяма степен зависи не от самият Европейския съюз, а от процеси, които се развият извън Европейския съюз. Разбирате ли? Ето това е много сложен процес. Европа се оказа слаба даже и от гледна точка на това. Вие виждате, тя най-неадекватно реагира на, на коронавирус. Да. Да. Най-неадекватно не реагира на тази пандемия. Най-несолидарно реагира. Георги Марков, който депутата от ГЕРБ, който даде доста интервюта, само ще прочета едно заглавие, което тези дни, мисля, че даже днес, да, днес е излязло в Епицентър. Той казва така, ще има бунтове, ще почнат от Италия, Франция или Испания, ще падат правителства. Ами вижте, дали ще има бунто или не, пак повтарям, ще зависи даже не от тези страни, а ще зависи от процеси извън тези страни. И ще зависи доколко тази глобална криза ще се задълбочи. Тя е възможно доста да се задълбочи. Разбирате ли, Великата депресия, много смятат, че Великата депресия, нали, тогава е имало гладни бунтове, знаете, и така нататък, и така нататък. Великата депресия продължава 4 години. Реално тя се реши с Втората световна война на практика. Да. Втората световна война реши, но тя беше 29-33. Днеска се смята, че тази криза е много по-голяма, но даже да приемем, че ще бъде 4 години, това означава, че даже да мине пандемията, т.е. тук COVID-19 така да се каже, да отмине, което не е изключено, все пак това е нещо като грип, нали, и така, да, така. Кризата няма да отмине. Кризата е възможно даже да се задълбочи. Още повече, че ако погледнете начина по който се решава тази криза, именно в Европейския съюз, това е чисто неолиберален начин. Да. Вижте, не може да решиш проблеми. Тъй като, повтарям, основната криза идва от тя е системата криза на неолиберализма, на неолибералния капитализъм. Ти не можеш да решиш една системна криза с методите от същото, така да се каже, естество. Тоест неолибералната криза да я решиш с неолиберални методи. Тук са необходими абсолютно други методи. Вие погледнете Великата депресия, как се реши в щатите. Това беше депресията, тогава беше криза на либералният модел, който беше в щатите. Но тя се реши с един кейнсиански методи. И от тук нататък ние наблюдаваме в щатите един кейнсиански модел, който след време беше заменен с неокенсиански, за да се стигне, да кажем, вече 70-те години, да кажем, да се замени с така наречен неолиберален, нали, или неоконсервативен, неолиберален модел. Но повтарям, кенсианските методи решиха кризата, а не либералните методи. Така че тук, доколкото Европейския съюз буквално набляга само на либерални методи, какви са тия либерални методи? Значи ние ще отпускаме пари, тия пари ще ги даваме на частни институции и частните институции, значи те ще решат кризата. Ма така не става. Разбирате ли? Тук трябват абсолютно важни проекти и програми, където да присъства строго държавата, където да бъде ясно за какво се дават парите. Какво ще бъде това сътрудничество? Така нещо public-private partnership. Каква значи инициативата има държавата? Ако ще участват някакви структури, какво ще получат, какво ще правят, какво конкретно? А не просто да се раздават пари. Било то така, се казва, някакъв социал либерализъм, където ние ще даваме повече и на тези, които, нали, нямат, или ще бъде чист неолиберализъм, така се казва, където ще даваме на големите формации, да се казва, и те ще ни изкарат от кризата. Не. Живота показва, че по този начин не става. Тук трябва други методи. Тук трябва активна държава.
не по-малко активна, колкото била по времето на кейнсианството. Това трябва да бъде ясно. Не може да се спаси неолибералния модел с неолиберални методи. Това просто трябва да се забрави. Тук са необходими ясни, точни програми, при което тези точни програми да бъдат ориентирани и към овладяването на това, което наричаме четвърта индустриална революция. И ако погледнете, в щатите това вече го имаме, ако погледнете какво прави Тръмп, това, което казахме, Тръмп обявява, че те ще овладяват отново Луната. Какъв е този проект? Това е високотехнологичен проект. Разбирате, това е мобилизационен проект. Това е много важен проект. Вижте, щатите имат няколко такива мобилизационни проекти, както по времето на Великата депресия. Това е, да кажем, пълна смяна на инфраструктурата. Там, знаете, буквално се смяна инфраструктурата, но тя инфраструктура се остана по същия начин. Тя от това време, не се казва. Да. Тоест, от друга страна, да кажем, високотехнологичен проект. Манхатънски проект, какво беше това? Високотехнологичен проект. Това компютъра се роди в рамките на манхатънския проект. Интернет се роди в рамките на манхатънския проект. Той не е само ядрената бомба. Разбирате? Тоест, това са локомотиви. Да. Които държавата дава, но тя знае какво, как, във време и така, така. Всичко е добре планирано, програмирано. Вкарват се пари, какво? Но веднага се знае какво ще излезат от това нещо. Добре, но нека се върнем към Европа, защото имаме само 5 минути останали. Какво трябва да... Как да се спасяваме ние? Смисъл, такава тотална липса на концепция, какво да се прави в Европейския съюз. Изведнъж тази криза лъсна. Ами, вижте, ако не се решават проблемите, тогава ще има бунтове. Има ли опасност да се... Значи, изход от бунтовете или един по-нататъчен хаос, който съвсем ще срине обществата и мога даже да изчезнат цели държави. Или другото е да се намери верният път, именно такива програми, проекти, чрез които да се мобилизационни проекти, в които деца казват държавата ясно да поставя, да носи инициативата, да поставя задачите и така нататък, да преразпределя потоците, но да се знае този поток на къде отива, какво трябва да имаме като възвръщаемост и по този начин да се решат проблемите. Това са нещата. Способна ли е европейската бюрокрация да роди такива умове, които да създадат такива цялостни програми за Европейския съюз? Вижте, лично аз се съмнявам в това нещо. Скептичен да. Съм. И аз смятам, че тук действително може да наблюдавам някакъв разпад, където вече по-странови, така да се каже, план, т.е. примерно една Германия, аз смятам, че Германия тогава ще гледа да се освобождава, да се казва, и тя ще може да се мобилизира още повече. Ако погледнем първият иновационен проект, така наречен индустрия 4.0, беше германски модел. Т.е. те ще трябва да се връщат към този модел. Ако не го и работят, аз мисля даже, че те го работят този модел. Без да дигат много шум, естествено, и което е много интересно. Те не го направиха общо европейски. Той си чисто германски този модел. А ние какво да правим? Ами ние трябва да правим именно това. Тук да се въде един мобилизационен проект. Да, държавата трябва да преразпределя парите, но държавата трябва да контролира, да знае какво прави, където трябва да се обърне внимание на селскостопанство, но не на селскостопанство в досегашният му вид. А ние трябва да вкараме именно науката в селскостопанство. Ние трябва да правим също високотехнологични области там, където можем и трябва да правим. А имаме такива области. Включително и в нанотехнологиите. Включително в много други неща, но за съжаление нямаме тук време да говорим по тези неща. Ние тук направихме една много интересна конференция, трябва да ви кажа. Събрахме там научни кадри. Вие не можете да си представите колко идеи и проекти може да има в България. Ще ви дам даже, имаме Асоциация Зелен транспорт. И се оказа, че тази Асоциация Зелен транспорт има проекти за електротранспорт. Електроавтобуси, електроколи за хора с, така да се каже, намалена двигателна способност, да речем и така нататък. Ако тази конференция съдържа такива интересни и практични идеи, да, абсолютно практични идеи. Бих искала да направим за нея едно отделно предаване, защото това се заслужава и ще бъде полезно и за нашите лидери. Държавни лидери и за обществото. Това е решението. И България също да може да скочи на новата иновационна платформа на развитие. Не индустриализация, не реиндустриализация. Отиде си, третата, онази индустрия, тя е с пушите комини, тя вече е история, разбирате. Неоиндустриализация. Това е което трябва да се прави. И тук е много важна ролята на държавата. Тук частният капитал, особено както и в България, той е дребен, той е с тия банки чужди и така нататък. Кой? Те ли ще инвестират? Няма такова нещо. Защо да инвестират в България? Или чуждия капитал? Няма такова нещо. Ако ние не се погрижим за себе си, извинявам се, никой няма да се погрижи за нас. Но смятате, че ние сме способни? Абсолютно сме способни. България все още го има този потенциал да се измъкне и да бъде, да не кажем водеща в Европа, но на Балканите точно. На Балканите това точно. Това звучи чудесно за финал. Да.
И наистина, сега след предаването бих искала да обсъдим как бихме могли да организираме едно предаване за по тези да. Иновации, информации, които са изнесени на конференцията. Да. Много ви благодаря за участието днес. Благодаря на вас, че бяхте с нас в първата част. След 15 минути ще отворим телефоните за зрители. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от това. Бей от това. Викай го. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.